Брат, а, готов, готов. Браво, браво. Браво. Ай, напит да му дадат место да смърт да се тепа за него, кога без няма. Браво, питай да не найде. Сега смърти го. Ай, от земля. Смърти го на гръб. И да не е вода. Ето го, гледаш какво смърта? Игна са, ти имам се много ги тепаши. Това в финале. Сега в финале си? Да? Ти е повече еднаш. Ще еднаш. За тия ще тепа. Много не па нищо не разбираш. За нога го пати, два пати. Да? Ау! Не му дам, не му дам, не му дам, не му дам. Сега си главата ке ме пати. И си дам. Че, врати, попис. Браво! Браво! Што? Што не се рипаш? Се рипаш? Дръжи пит! Тристи! Тристи! Кини! Се заби! Тръгни се, бяха. Камер вадо е да пука. Уже 2 секунди, ай уже! Браво! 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 Сега ми да. Научи ме в студия да бидам сега. Да, не го удане. А? Добра, добра. Пази ти! Пази! Ти кажа на што да пазиш. Ти кажа вам, значи, ти кажа. Има, майстер, пат, нема пати, не види го. Идате! Има снага, има снага. Коя снага? Държи! Нека държи, бе! Браво, пи! Държи! Браво! Айде, майстер! Държи! Пази, брате! Държи! Държи! Айде! Не пуште! Айде, пит, кини! Айде, пит, майстере! Он не знае какво. Много сила, ама да знае. Малце ги има знае. Да, но има много яка на смага, бе. Има и кондиции. Пит. Техника не наич, море. Човек, тия техника ти ако имаш смага, онага он нека доле бъде го купиш. Така? Айде, пит, почва да бъде, айде, уште да се бъде. Айде! Дръжи, не пущай! Дръжи! Дръжи! Уште 6, уште 6! 5, 4, 3, 2... 3, 2, 2, 3, дръжи! Уште една, браво! Браво, пит! Чудок. Чудовище. Победи? Да. Мане, уште още. Ода че го ще помниш от 20. Ода ти е ути. Ама пак е ти. Ама ето! Държи, държи! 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 Държи, майстър, айде! Айде, майстър, държи! Държи! Седом! Държи, айде до край, там, мале! Четири! Айде ще малко! Не пущай, майстър! Съм до него. Браво, майсторе! Браво, пи! Браво, майсторе! Браво! Готово, достави. Да, победа, да.